Здравейте! Преди празниците искаме да направим ясна покана към колегите от ГЕРБ за внасянето на правилата за комисията, която да се бори с корупцията. Закона за КПК беше приет преди 5 месеца. И 5 месеца в различни изчерпателни процедури ние не можем да напреднем с тази институция да започне наистина да се бори срещу корупцията. Ето защо каним колегите във вторник да внесеме заедно тези правила, защото това ще бъде първата институция, която наистина процесът да бъде прозрачен, отворен, номинациите да могат да бъдат направени по най-обществения, най-прозрачния начин и да бъде пример за всички други регулатори. Днес чухме от господин Борисов, че ни поканва и за КЗК. Аз съм доволен да видя, че почваме да се движим в правилната посока. Но за КЗК, както и за много другите регулатори, тук не е идеята да смениме една майка с друга майка. Тук идеята е да направим един прозрачен процес. И в случая на КЗК даже да направим промяна в закона, така че да няма едновластие на председателя, а да се направи по начин, по който цялата българска общественост да знае, че всичките цени в магазините, всичките обществени поръчки, които се оценяват от КЗК, са направени така, че да защитават обществени интерес. Сега ще дам думата и на Христо Иванов. Само два допълнителни штриха. Казуса с нотариуса ясно показа, че в момента няма институция, която по един или друг начин да не е засенчена от съмненията, които се повдигат от тези схеми, също така 84 и така нататък. Това толкова повече налага най-сетне да пристъпим към създаването за комисията за предотвратяване на корупцията като нов орган, който може да се ползва с обществено доверие. Важно е да разбираме, че самия закон за предотвратяването на корупцията съдържа подробни правила за излъчването на тази комисия. Правилата отдавна са изработени и консултирани и просто трябва да ги внесем и да пристъпим към попълването на този орган. Всички останали регулатори обаче, преди да говорим за тях един по един, за нас е много важно принципно да можем да постигнем разбирателство за това какъв ще бъде механизма. Първо, да се гарантира прозрачно и отговорно излъчване на състава, да се гарантира, че състава ще бъде ще бъдат излъчени хора, които не са ярки политически лица, които имат високи нравствени и професионални качества. И накрая, за нас е важно да е ясно кой носи политическата отговорност за хората, които ще бъдат в крайна сметка избрани. Това и предложихме като тема на разговори и продължаваме вече доста дни да очакваме конкретен отговор от колегите, за да можем да пристъпим към разговорите за всички останали политики. Искаме да потвърдим отново. Нашето разбиране е, че България не може да разреши трайно политическата криза и да отговори на обществените очаквания за формиране на правителство за втората част на ротацията, без да имаме ясен отговор за това какви реформи ще се правят по отношение на борбата с корупцията, върховенството на правото и сигурността. Тоест правосъдието, службите, регулаторите са пред скоби за нас и ние очакваме ясен отговор какви ангажименти, каква конкретика можем да договорим в един партньорски процес на преговори. Анелия Дулева, Свободно слово. Два бързи въпроса към вас. Първо, готови ли сте на отстъпки в името на ротацията и стабилността и управлението, което водите от определено време с вашите партньори? И още един въпрос. Всъщност в момента от медиите ли ще разберат ГЕРБ за това ваше предложение или вече сте им изпратили официална покана и през медиите ли ще комуникирате до деня на ротацията? Ние, може би, така вие ще си спомните като опитни медийни наблюдатели, че темата за това, че трябва да се пристъпи към попълване на КПК, Комисия за противодействие на корупцията, поставяме общо взето на всеки две седмици в последните месеци. И публично, и не публично, по всички поводи, по които сме имали. Тоест тук няма никаква новина в това. Повод конкретен имаме от това, че днеска е 1 март, честито. Но не, освен да се честим 2 марта, трябва, за съжаление, да констатираме, че настъпва един друг срок.
и то е срока, в който няма орган, който да разследва корупцията. И това е голям проблем. Ние предупреждахме, че ще стигнем до този срок и трябва преди него поне да сме почнали попълването на комисията. От тая гледна точка сме закъснели драматично от всички законови и политически събития. По отношение на отстъпки. Искаме преговори и разбираме, че преговорите означава уеднаквяване на позициите, търсене на баланс. И поставяме принципни въпроси и мисля, че когато става дума за тези въпроси, как ще се борим за корупцията, как срещу корупцията, извинявайте, как ще проведем и довършим съдебната реформа, ще оздравим службите и регулаторите. По отношение на тези въпроси е въпрос на обществена червена линия, не на наша политическа червена линия, която ние слагаме. В този смисъл, ние сме готови партньорски и конструктивно да търсим баланс, но само баланс, който отговаря на обществените интереси, България да се движи напред. Регулатори на всяка цена или не? Не на всяка цена, но те са от години с изтекли мандати. Аз знам дали си даваме сметка какво означава, че някои от тях скоро ще довършат втори мандат, без да са избрани. Това са хора и състав, който не отразява вече абсолютно никаква идея за легитимност и за обществена подкрепа или професионална подкрепа. Това е елемент на дълбоката криза на държавността, която имаме в последните години. Ние трябва, длъжни сме по закон и по конституция да ги попълним. Така че тук изобщо няма такава постановка на въпроса, която ни поставяте, е невъзможно. Това ни е фундаментална работа, която трябва да свършим, бидейки парламент, защото това е задачата на парламент. Относно казуса с нотариуси, без това повдигнахте темата преди малко, защо Бойко Рашков не е поне член на комисията за разследване в момента, за изясняване на факти и обстоятелства? При нас състава на комисията се купува на парламентарна група, заявяват хората, които желаят да се втучат. Но нека да не превръщаме това нещо в някакъв сюжет. Всеки народен представител може да се включи в работата на всяка комисия. Членството не дава никакви особени и допълнителни права. И аз разчитам, че господин Рашков ще допринесе за работа на тази комисия с огромния си опит. И като юрист, и като политик, и като националист, и като човек, който има поглед върху казуса. Здравейте, флагман от Чезар, не си един въпрос. Борисов днес каза, че Сараф няма причини да подава оставка. Корнелия Нинова смята, че той трябва да се оттегли, докато тече проверката по 8-те джуджета. Вашата позиция, имате ли някаква така позиция по това въпрос? Знаете, и тук няколко въпроса се преплитат. Единият въпрос е има ли извършено престъпление. Вторият въпрос е, и това е отделен въпрос, имаме ли действия, които уронват престижа на съдебната власт. Това е конституционното основание за освобождаване на магистрат. Третият въпрос е, може ли човек, който е въвлечен в цялото това нещо, по един или друг начин, да оглавява институцията, която трябва да извършва действие по този казус. Това са три различни въпроса. Тоест, това, че някой не може да се докаже, че извършва престъпление, съвсем не означава, че не е поведението му не е уронило престижа. И дори да не може да се докаже уронване на престижа, съвсем не означава, че може да продължи да изпълнява действията и да ръководи институцията, докато тя трябва да бъде лице на почистването на прокуратурата от цялата тази огромна миазма, която се разкрива пред очите. Аз бих искал преди да се ангажирам с окончателна позиция, да чуем господин Сарафов пред комисия. Има парламентарна комисия, нека поне да го чуем какво той ще обясни, но мисля, че много ясно показвам стандарта, от който ще се формираме своята оценка за това той дали изобщо би могъл да продължи да работи. И мисля, че човек, който има така професионално лично достоинство, сам трябва да си направи извод от това, което аз припомням неща и казвам. Здравейте, Десислава Ризова от BTV. Казахте, че за вас този разговор за регулаторите и специално за комисията по корупция е пред скоби. Да разбираме ли, че това е условие, за да може да продължи и да потръгне преговорния процес? Да.
Благодаря. Имате ли някакви кандидати, така, предварително някакви кандидати за антикорупционни органи, имате ли, които може да споменете? Не, всъщност тези правила точно това изискват. Изискват процесът да е обективен, прозрачен, истински, така че не да има някакви кандидати да минават през него от началото и да сме сигурни. Не, те първо ще започне. Последен въпрос. А защо избрахте вторник, 5 март като дата за покана за среща към ГЕРБ, като тогава те обявиха, че имат партийно събитие, на което да бъде представен документ, който ще подписва евентуално с вас? Защо се спряхте на тази дата? Възможно е да бъде отказана тази среща заради това събитие? Ето, тази среща даже не трябва да бъде на ниво лидери. Тази среща трябва да бъде на ниво да си довършим работата. Това може да се случи от нашите юристи, от двете групи. Просто днес беше деня, в който трябваше антикорупционната комисия да заработи, а тя не заработва, защото 5 месеца по-късно още нямаме тези правила довършени. Чакахме до някъде и Европейската комисия, но България не може да няма институция, която да разследва корупцията. И това е днешния повод. Според мен не трябва да бавим никога. Благодаря ви.